И първа оставка в дясно заради изборните резултати. Лидерът на ДСБ и на коалиция Нова република Радан Кънев пое отговорността за загубата на вота. Според преброяване от протоколите, коалицията взе 2,5% от гласовете на избирателите. Моята оставка трябва да бъде разбирана и като жест на Нова република в името на единството на българската десница. Защото той е необходим. Аз не съм театрален герой. Не подавам оставки за след това да ми ги отхвърлят, да се късат ризи и да се пъшка. Но в политиката има безкрайно много възможности да участваш без да си лидер и без да си началник.